Добър вечер, приятели, скъпи мои приятели. Искам да споделя с вас. Аз използвам продуктите на Ever Health & Beauty, които си закупувам директно от Германия. Има офис в София, който разпределя стоката от Германия. И искам да ви покажа тези продукти, които може да си закупите на много изгодна цена. Те са висококачествени и са достъпни. Не са ефтини, а са на достъпна цена. Искам да ви покажа продукти, които наистина вършат работа. Парфюми, пасти за зъби, крем, ролон, фибри, протеини, хранителни добавки, неща за вашето здраве, неща за вашата красота, лична хигиена, от които вие може да се възползвате и да започнете да си закупувате директно от немски завод. Ако някой се интересува от тези продукти и желая да научи повече информация относно бизнес модела или продуктите на компанията, защото маркетинг плана е един от най-страхотните продукти на тази компания, който аз мога да ви предложа. Също и продуктите, които може да препродавате, ако имате нужда от допълнителни доходи, а също може да препоръчвате хората да се закупуват директно от немски завод с отстъпка. При въпроси и желания от ваша страна, моля, свържете се с мен. Хубава вечер на всички и желая благополучие на вашия дом.